Здравейте, сървайвери! Здравейте! Готови ли сте за изпитание за личен имунитет? Да. Добре. Едис. Да, Ваня. На миналия племенен съвет ти получи 5 гласа. Да. Искаш ли да спечелиш огърлицата за личен имунитет сега? Е, как да не искам? Аз все още не съм имал тази възможност да спечеля тази огърлица, пък сега ми е повече от необходима, така че ще дам всичко от себе си. Изненада ли се на предишния съвет, че получи 5 гласа? Не, аз знам от кой са, даже без да ги питам. Значи всичко ти беше ясно. Винаги. Направо може да ми казват Ванга в това предаване. Добре, да те питам, ти като моден дизайнер, тази огърлица ще ти отива ли? Като моден дизайнер не, но като участник да. А що, какво не ти харесва? Еми, имам някои съображения за червеното. Синьото по-ми харесва. Не е на мода червеното ли? Mm. Добре, Едис. Татяна, двама от коалицията, в която беше ти, вече са извън играта. Така е, да. Сега чувстваш ли се ти застрашена? Искаш ли да спечелиш днес? Моето мислене е такова. Когато каквото трябва да ми се случи, то ще ми се случи и трябва да го приема нормално. Относно за Благо и за Жоро, да, определено на мен ми липсват по някакъв начин. Но знам, че много скоро пак ще се видим и ще бъдем заедно. Станилия, ти беше последната, която племето на червените номинира. Сега вече, когато сте обединени, по-спокойно ли се чувстваш или все още усещаш заплахата? Ми, не е време да съм спокойна, май. Така ли? Да. Ами то не се знае какво се случва, къде се случва, с кой се случва. Този етап от играта е даже доста по-опасен и подмолен и подводен. Тъй, че никога не се знае кой с кого е. Според мен всеки да един от нас може да бъде застрашен. Добре, Станилия, благодаря ти. Мария, ти показваш завидни умения във всички игри за личен имунитет. Дори си печелила огърлицата 2 пъти. Имаш ли известни притеснения за предстоящия племенен съвет, ако днес не я спечелиш отново тази огърлица? Не, Ваня, аз нямам притеснения за следващия племенен съвет. Ако племето е решило да си тръгна, ще си тръгна, дори да имам огърлица. Ако племето е решило, ще си тръгна следващия път, когато няма да имам огърлица. Разликата между мен в момента и мен преди е, че преди се страхувах, може би и това да не съм следващата номинирана или изгонена от играта, а в момента се чувствам по корено различен начин. Радвам се, че съм с всички тези хора тук. Радвам се на всеки един момент, в който съм в Survivor и не се притеснявам от следващите съвети, защото знам, че всички трябва да минем през едно и също. Ще минем през дуели, ще минем през номинации и това е нормално, това е смисъл на играта. Не, то има и вариант да не минеш през номинации, да достигнеш до финала, да спечелиш. И после няма да има какво да разкажеш. И също така вариант да спечелиш всички игри за личен имунитет. Затова трябва да дадеш всичко от себе си, не само тя, а всички вие. Най-важното нещо в Survivor на този етап от играта, огърлицата за личен имунитет, тя ви гарантира оставане в играта. Време е да видим какви са правилата на днешната игра. Отново на случайен принцип ще бъдете разделени на 2 равни групи по 7 човека, които ще се състезават първите 2 кръга. Ще започнете играта с завързани ръце. Когато дам знак за начало, ще трябва да скочите от платформа, намираща се във водата. Когато стигнете следващата платформа, трябва да си освободите ръцете и да вдигнете някой от флаговете пред вас. Това ще ви осигури място в следващия етап на играта, в който ще се състезават само 5 човека, които ще трябва да скочат от втората платформа и да стигнат до плажа, където от пясъка трябва да изровят дървен стик и с него да счупят една от висящите керамични кофи. Първите 3 от 2-те групи, справили се с тази задача, ще участват в финалния кръг на днешното изпитание за личен имунитет. Правилата са ясни, да започваме! Жребия, определи първите 7 да бъдат Геви, Мария, Едис, Светлио, Иван, Тино и Цецо. Сървайвери готови! Трябва да стигнат до втората платформа с завързани ръце, да я докоснат, след това да освободят ръцете си и да вземат флагчето пред тях. Светлио е първи, Иван е втори, те се класират, чакаме още 3. Да, всички за платформата, Тино и Цецо, жените отпадат. Оставаме само с мъжете за следващия етап. Първи
кръг за изпитанието за личен имунитет продължават Едис, Светльо, Тино, Иван и Цецо. Готови ли сте? Трябва да скочат от втората платформа, да стигнат до брега, да издровят стика и след това с него да счупат трите кофи пред тях. Тези, които успяват да го направят първи, се класират. Светльо го направи. И Едис го направи. Двамата се класират. Сега Иван извади неговия стик и с скок счупи третата кофа. Иван, Едис и Светльо се класират в финалния трети кръг. Ай, пинята, бе, банка, дай малко агресия. Време е за втори кръг. На платформата са Чефо, Татяна, Павел, Ермина, Снежана, Дани и Станилия. Сървайвери готови! Скачат напред. Вървят към платформата. За сега Дани се движи най-бързо. След него е Павел, Ермина, Станилия. Дани взема него от флагче. Станилия, Павел и Чефо. Снежана и Татяна отпадат от това изпитание.